Окей. Okay. Айде да почваме. Така. Не съм Боян, ама ще ползвам неговата презентация. Така. Мерси, че сте дошли при мен. И съжалявам, че не сте отишли долу в центъра. Но днеска явно ще трябва да ви водя лекция. Така. Предния път си говорихме за основи на мрежите. И днеска ще разгледаме повече Layer 2 от 8 модела. Т.е. на физическия слой отгоре адресацията и какви атаки могат да се получават върху физическия слой и самата адресация. Така. Така, тези ги разгледахме. Една физическа диаграма на физическа мрежа. Така. Разпознавате ли трите квадратчета там, които са устройствата по средата? Знаете ли какво значат? Свичове, да. Така, преди да стигнем до свичовете, тъй като ние това по принцип сме го махнали вече от презентациите, но искам все пак да ви го обясня, да? Окей. Искам все пак да ви го обясня. Има в момента устройствата, които ползваме за да ни движат мрежите на Layer 2, обикновено са свичове. На практика обаче тези свичове са апгрейднати девайси и трябва да правим разлика между Hub, Repeater, Bridge и Switch. Четири различни вида девайси. Въпреки, че за вас би следвало само свичове да разбирате, но нека обясня така. В началото, когато ви обяснявах предния път за мрежи, ви обяснявах, че има различни видове кабели и така нататък. И съответно, като ви говорих за кабелите, нещо ви обясних, че има ограничение на дължината, разстоянието между една машина и друга машина на един и същ кабел. И то проблем, очевидно, ако трябва да свържим 5 сгради, които се намират на тотал разстояние от 5 км, няма как да опънем това с 200 метров кабел, един 200 метров кабел. Съответно пък, ако сложим един 5 км кабел, ще имаме проблем с, тъй като ние знаем, че устройствата могат на максимум 100-150 до 200 метра да хванат някаква свързаност. И това нещо се решава, като на всеки 150 метра се слага устройство, което устройство се нарича Repeater, и това устройство е активно устройство, поради простата причина, че има захранване, и неговата работа е да приема електрическите сигнали от едната страна и да ги повтаря от другата страна. Т.е. физически разделя мрежата на два отделни кабела, но повтаря електрическите сигнали, които са дошли от едната страна към другата страна и обратно. По този начин вече сме удължили веднъж кабела, вече става на 400 метра. И така нататък. Съответно, вие може да навържете колкото си искате репитри по пътя и да получите един много дълъг кабел. Важното тук е да разберете, че репитъра е само повторител на електрически сигнали. L-сигнали. Няма данни за него. Той не разбира от нищо, той е много просто устройство. Вижда какви сигнали е получил от едната страна, пуска от другата страна. След това обаче хората се сетили, той репитър е много хубаво устройство. Но ние можем да го ползваме по един малко по-странен начин. Що да направим? Мултипорт репита. Тоест, вместо да имаме само два порта, откъдето да вържим от едната страна един кабел, от другата страна друг кабел и да повтаряме само между тия двата, що да направим нещо, което е примерно с 5 порта. И от един порт да повтаряме на всички останали. И това нещо, по принцип, е как еволюират мрежите. На практика така, какво се получава? Повече машини могат в един момент от времето да са в тази мрежа и да изпращат сигнали към то мултипорт репитър. То мултипорт репитър, повечето хора го познават като устройството, наречено хъб. Хъба е просто една централна точка, в която влизат кабелите и се повтарят L-сигналите. Съответно обаче, когато имате повече машини се опитват да изпращат информация едновременно и когато изпратят информация едновременно, се получава един феномен, който се нарича колизия. Колизията представлява две устройства, вързани към и този хъб, се опитват едновременно да изпращат информация. Съответно,
мултипод репитъра ни опитва да повтаря тази информация на всички останали портове. И се оказва, че тия двата, дето се опитват да говорят едновременно, те изпращат, другите трима ще видят на единия или на другия L сигналите, а тия двата нищо няма да видят. И това е проблем. На практика това означава, че ние задръстваме физическата медия. И за това нещо има алгоритъм, който се нарича Collision Avoidance алгоритъм, който по принцип е много прост. Ако засечем, че в момента изпращаме заедно с някой друг, то ние трябва да спрем да изпращаме. Има лесен начин да се засече, че наистина по кабела в момента вървят сигнали, нищо, че ние изпращаме. И като се случи такова нещо, и двете машини спират да предават веднага, които са 2 или 5 или там колкото са опитвали едновременно. И всяка една си избира рандъм число, за да изчака, след което други почва наново да предава. И, възможно е рандъм числото да бъде наистина еднакво и на двете машини, но все пак е рядкост така да се получи и на двете машини. На практика в текущите мрежи, с които работим, такова нещо като колизия не съществува. Като колизия говорим наистина на ниско ниво на физическата медия. Причината е следващия тип девайс. Хората са установили, че хъбовете могат да растат до точно определена граница. Като качите над N на брой компютри, което едно време го помнех, няма значение. Да кажем, че 50 компютъра ни е максимума, което не е така, но да кажем, че това е теоретичното число. Ако сложим 51-я компютър, вече максимумът output на този кабел, ако е бил примерно 10 мегабита, ще почне да спада поради простата причина, че имаме повече изчаквания, защото имаме повече колизии. И хората са сетили, добре, ние като добавяме само хъбове, на практика само увеличаваме възможността за колизии в нашата мрежа, съответно намаляме максималната скорост, която може да постигнем по тази мрежа. И какво правят? Решават, че ще направят девайс, който застава между две мрежи. И този девайс по средата се нарича бридж. Неговата работа е много проста. От едната страна имате мрежа с много хъбове, от другата страна имате мрежа с много хъбове. Представете си ги така, едната мрежа е този етаж на FMI, а другата мрежа е долния етаж на FMI. Тук имаме само хъбове, на долния етаж също имаме само хъбове. Обаче идеята е, че повечето от компютрите, които са на този етаж, ще искат да се свързват, да си предават информация с други компютри на същия етаж. Да приемем, че това ни е основната логика за нашата мрежа. То тогава, на практика, ние нямаме нужда, когато изпращаме пакет от машина, която се намира тук, до машина, която се намира в същата зала, тези електрически сигнали да стигат на долния етаж. Няма изобщо никаква нужда. И тогава има друг начин да се разбере дали този L сигнал трябва да бъде повторен на долния етаж. И то е, базираме, всяка една машина получава адрес. И съответно нашия бридж, който стои между двата етажа, между кабелите за двата етажа, си записва адресите на всички машини, които се намират на този етаж и на долния етаж. И ако пакетът, който вие изпращате, данните, които изпращате, не са за машина с адрес, която се намира на друг етаж, то тогава пакета, информацията остава само от тази страна на мрежата на нашия етаж и информацията не се повтаря на долния етаж. Това ясно ли е? Така, бриджовете, така както репитите, изведнъж са почвали да се усещат хората, че могат да вършат малко повече работа. Вместо само два порта, не, само два етажа, хората се сетили, че могат да направят 8 портов, 16 портов и така нататък. И това мултипорт бриджа се нарича на практика Switch. Това е девайса, който вие познавате в момента. Само дето, свичовете в момента не ги ползваме с да вързват мрежи, които имат хъбове като основна инфраструктура, а свичовете ги ползваме да вържим един хост ноут към останата мрежа. Хост ноут наричаме някаква машина. Тоест някакъв компютър, embedded девайс, телефон, няма значение. Идеята е девайс, който трябва да се вържи към нашата мрежа. Този хост го вързваме към свича директно. Съответно, мрежата, която се получава, физическата между машината и свича, както виждате, една права черта, един кабел. И оттам нататък ние в
това нещо, което се нарича collision domain, нямаме колизии, защото на практика там имаме само един девайс, който изпраща и друг девайс, който изпраща, но ние имаме два чифта, по които може да изпращаме единия да изпраща и другия да изпраща едновременно и на практика нямаме този проблем. Колизии няма. Така че ако някой ви говори за колизии, или е с много стара мрежа, което е много малко вероятно, или не знае за кого говори. Така, топологиите на мрежи. Сега тук имаме показано е това триъгълниче. На практика едно време, пък и ако отидете на някои други курсове, ще забележите, че имат различни видове топологии. Шина, звезда, какво беше другото, е full mesh, mesh и така нататък. Няма смисъл да ги обясняваме всеки един от тях. На практика това е просто начин на свързване на вашите свичове в вашата архитектура, но това, което вие ще направите накрая е от свича трафика ви да излезе до един компютър. Девайс. Така, тук за коаксиалния кабел, това предния път обяснявах ли ви го? Някой помни ли? Добре, half duplex, full duplex, добре. Тук значи няма какво си говорим. Така, сега кабелчетата. Самите кабелчета. Първо, стандарта за кабелите доста се е променил. Аз предния път ви говорих и ви казах, че в началото сме тръгнали от телефонджийски кабели. Телефонджийските кабели са се използвали по много начини заради различните производители, но накрая всички се съгласяват, че един от най-добрия начин за предаване на данни е да се използват или UTP кабели, Unshielded Twisted Pair се нарича UTP кабела, или оптика, като UTP кабела има някои разновидности, след мъничко ще ги спомена. По тези кабели хората са решили, че ще използват еднакъв стандарт за предаване на данните, като този стандарт е тук, тук може би трябваше да бъде 10 base X, 100 base X и 1000 base X и 10 G base X. И това X на практика описва какъв кабел се използва за съответния стандарт. Само дето тия са толкова много, че на практика няма нужда да ви обяснявам всеки един кабел, всеки един начин за предаване на данни по всеки кабел. Да приемем, че 10 base е 10 мегабита, base е съкращение от basebanda, 100 base е 100 мегабита, и 1000 base и 10 G base е 1000 и 10 000 мегабита. Така, преди да продължа нататък, колко от вас знаят какви са буквичките отгоре? Какво значат? Двама, трима, другите 4 човека. 4 човека знаят. Чакайте да видим Farsi някой. Farsi някой знае ли за тия кабели? Това е, това е тук какво е тия буквички? Така, бяло-оранжево, оранжево, бяло-зелено, синьо, бяло-синьо, зелено, бяло-кафяво, кафяво. Това е наименованието на всяка една жичка на практика, съкращение. Идеята сега, да обясня първо какво е Twisted Pair кабела. Първоначално, аз се надявам, че повечето от вас сте виждали телефонна жица. Там са две жички, които са жичките не са многожилни вътре, а едно цяло жило. И те вървят успоредно в кабела от едната страна, от вашия телефон до телефонната ви централа. Проблема на това нещо е, че този тип кабели много лесно се влияят от смущения. И сега телефона, като телефон е аналогово устройство, съответно неговата идея е, че вие предавате електрически сигнали по този кабел, като там не е с някаква точно определена чистота, вие просто предавате това, което се чува от едната страна от микрофона, го предавате по същия начин електрическия сигнал към другата страна в телефонната централа. Обаче, когато вече трябва да предаваме данни,
На практика ние вече имаме информация, електрически сигнали, които се предават с различни частоти по този кабел. И проблема на този кабел е, че когато вървят успоредно тия две жички, е много лесно да се зашумят. Какво означава шум? Значи, шума представлява нещо, което влияе, т.е. да променя синусоидата, която получаваме на електрическия сигнал, който върви по тия две жички. И хората, телефонджиите, са усетили, че има горе-долу лесно решение на това нещо, и то е едната жичка може да влияе на другата жичка, когато те бъдат усукани. И точно затова тук всеки един чифт, който виждате, е усукан. Идеята е, че сигнала, който минава по тия жици, индуцира по някакъв начин, влияе по някакъв начин на другия сигнал, който минава по другата жичка. И това, което се получава е, че с усуканата двойка, вие можете вече да предавате данните на по-дълго разстояние с по-малко затихване едното и второто с по-малко влияние на външни фактори. Сега обаче една усукана двойка, т.е. един чифт, не ни върши работа. И усукана двойка кабела се нарича обикновено този, който е с две или повече усукани двойки, като UTP-то и въобще кабелите, които се използват за мрежа, са с 4 усукани двойки. Важното, което трябва да знаете, е, че тия 4 усукани двойки не са усукани с еднакво усукване. Тоест, забележете тук разстоянието от тази част до същото до тази част е едно усукване на този кабел. Обаче това е доста по-голямо от примерно усукването на кафевия. От тук до тук. И това не е просто оптична измама от снимката тук, а наистина на практика всеки един от чифтовете е с различно разстояние при усукването, за да се получи различно затихване. Накрая четирите чифта са също усукани един върху друг. Тоест, имате усукване по двойки и после целите двойки са усукани допълнително. С това нещо се получава, се гарантира, че вие ще имате качество на сигнала в точно определени граници, който иска да прочете стандарта за какви граници става на въпрос. И това се гарантира до някакво разстояние, като стандарта казва 100 метра разстояние. Практиката казва, че може да го докарате до 200 метра с повечето девайси, които може да намерите в момента. Така, след като имаме вече тия усукани жички, имаме вариации на 4-те чифта, как, с какво те са предпазени. Едното е Unshielded Twisted Pair, т.е. кабел, който няма защита, няма никакъв начин за защита от външни електромагнитни влияния. Втория ви е FTP кабел. FTP кабела е шилднат с... сега тук двата ги бъркаме, SFTP и FTP. FTP-то има само отвънка над всичките си, т.е. това тук, което гледаме, би следвало да е FTP кабел. Има едно станьолче. Това станьолче е направено, просто то си е точно станьол, все едно си представете кухненско алуминиево фолио. Неговата работа е да осигури външните електромагнитни сили да удрят това станьолче и да се разпръскват по целия кабел. Съответно, това станьолче е много важно, ако искате да работи този кабел така, както се очаква, да бъде заземено след това. Тоест, електросигналите, които се индуцират в него, накрая в двата края на кабела, да отиват към земя, за да сте сигурни, че сигнала, който се индуцира по това станьолче, няма да го превърне като на антена, а наистина ще предпазва жиците, които са вътре в кабела. Втория вариант на кабела е SFTP. Значи FTP ви е shielded. SFTP е веднъж външния кабел целият е shieldнат и после всеки един от чифтовете също по-отделно е shieldнат. Като имате и на FTP-то имате два варианта на шилдване. Едното ви е с фолио, а другото ви е с оплетка. Какво представлява оплетката? Ами това са множество жички, едножилни, малки, тънки, които са вързани така на решетка и
вървят около кабела. Това е само за външната част, т.е. такова нещо не се използва за всеки един чифт по-отделно. За всеки един чифт по-отделно се използва станелче, защото е по-лесно. Така, до тук изяснихме ли си кабелите? Да? Така, добър въпрос. Това, което стърчи отгоре, на някои кабели това е пластмасов... Значи, тук първо имаш две неща. Едното е, нека да почнем от това, това е метална жичка, дебела малко повече отколкото са жиците, от които е направен самия кабел. Плюс това, жиците, от които са направени усуканите двойки, те са медни. А това е от някаква друга сплав, чиято работа е едно да държи повечето пъти, това се използва в по-тежки кабели, за да може да държи кабела опънат. Тоест, ако аз сега реша да опъна от ФМИ до физическия факултет един кабел по въздуха, би било хубаво този кабел да не разчита единствено на медните жички и тия, ами да разчита и на нещо, което е малко по-здраво. И затова обикновено слагат още една жичка, която е по-здрава. В някои случаи това може да е метална жичка, в други случаи може да е пластмасова жичка. Жичка за пластмаса е малко сложно, но да кажем, че е пластмасова корда, която държи кабела ни. Това отгоре, което се вижда, това е едно конче, което се използва за по-лесно развиване на кабела. И по принцип някои кабелджи, особено по-старите кабелджи, използват това конче, за да могат да го увият около кабела накрая и да го завържат, така че кабела, ако решат да разплитат повече, по-дълго чифтовете, да не се мърда назад. Т.е. да тия чифтове, като ги дръпнете по-отделно жичките, да не могат да тръгнат да късат там гуменото покритие на кабела. Тези и кончето и металната жичка, те не участват по никакъв начин в самия кабел, не са нужни да се заземяват по принцип. Сега, ако ви е UTP, т.е. няма е това станелче отстрани около кабела, ще имате и имайте предвид, че тая жичка обаче влияе много на гравитационните буди за вашия кабел. Т.е. прави го по-достъпен за по-лесно да го нацели някоя грамотевица. Така да го кажем. Практиката доказва, че принципно такива кабели, които се опъват по въздуха, е хубаво накрая да минават през едни неща, които се наричат протектори, което е на практика галванична защита за кабела, да го разделя между между кабела, който е отвън, и физическата ви мрежа вътре в сградата има разделение, което карат всяка една светкавица, която ви шибне кабела, да отива към земя, ако е вързан защитата правилно. Така. Добре, продължаваме нататък. Продължаваме. Стигаме. Какво се бавиш? Това ми трябва. Така, след като ви обясних за жичките, трябва да ви обясня, че има определени стандарти за подреждане на тия жички в RG45 куплунга. RG45 конектор е това нещо, което го виждате тук. Всички го знаем как изглежда. На практика има нещо, което не си личи много на проектора, но това е тук, е написано T568B. Това означава, че това ви е Twisted Pair стандарт 568B. Начин за подреждане на жичките B. И ето това, което е описано тук. Тия, дето знаят за жичките, това A или B? Последно? B. Добре, B. Браво, вие знаете повече от мен, защото аз не ги помня. Така, стандарта казва нещо много просто. Трябва да сложим няколко чифта, като първо започваме с оранжевия чифт или с зеления чифт. Сега, разликата ни кой чифт ще разцепите. Ето го, започваме с бяло-оранжево-оранжево, т.е. взимаме този чифт, той не го отцепим. След това взимаме бяло-зелено, т.е. ето тази жичка от този чифт, и след това обаче слагаме синята, т.е. тази,
и бяло-синята, ето тази. Тоест, този чифт също не е разцепен. След това добавяме зелената, т.е. от разцепения зелен чифт, добавяме тази и след това добавяме бяло-кафяло-кафяло, т.е. кафевия чифт. Идеята е, че вие или използвате зеления, или оранжевия чифт. Причината за това нещо. Така подредени, като ви споменах за усукването на всеки един чифт и ви споменах и за усукването между чифтовете, така подредени се получава най-малко затихване и съответно на дълги разстояния няма да имате загуби на L-сигнали по този кабел. Съответно, загубите представляват или затихване на сигнала, т.е. Всички знаем какво представлява една вълна в морето. И тя започва някаква по-висока и после като стигне до краката ни, обикновено вече почти я няма. Същото нещо имате и с електрическите сигнали. Той в началото е много силен, но в продължение, докато преминава по целия кабел, на края, ако е много дълъг кабел, той ще затихне и изобщо няма да може да различим дали сме пуснали импулс от 1 волт или сме пуснали импулс от 0,1 волт. Това е проблем и хората се опитват да го решат този проблем точно с тези усуквания. Повечето хора обаче, когато им споменаваме това нещо, казват, да, ама аз ако ги вържа просто право, така, както да си ги подредя, без значение, и той кабел ми работи. Да, кабелът ви работи. Обаче колко от вас правят кабел, който трябва да мине 100 метра и в тези 100 метра да не минава около други кабели и други електромагнитни излъчватели? Аз ще ви кажа, никого от вас. Защото в момента в тази сграда има толкова много L-магнитни излъчватели, луминесцентни лампи, глупости, wireless-и, други кабели, L-кабели и така нататък, които имат някакво излъчване и влияят на всичко тук. Съответно, тия кабели, ако ги вързвате така прави, на практика вие създавате предпоставка за много лесно зашумяване на този кабел и когато погледнете на девайса информацията за колко грешки има по самия девайс, по мрежовата ви карта, изведнъж тия неща почват се трупат. И тия натрупвания обикновено са или в лош кабел, или в лош конектор. И има доста неща, които влияят на самата ви мрежа, свързаността. Съответно, стандарта тук казва, ние сме тествали, проверили сме, това е най-доброто ни, направили сме математически модели и сме видяли, че няма по-добър вариант за оплитане на жиците и като ги оплетеш, ако не ги подредиш по този начин, си гарантираш, че можеш да получиш по-голямо зашумяване и то е на по-дълги разстояния. Не говорим за кратки разстояния. Другия проблем, който съм срещал е на нещо много странно. Хората казват, аз мога да се направя кабелче от 10 см. Дали? Значи, точно е този кабел, ако използвате за кабелче от 10 см, е възможно, заради краткото разстояние между двата конектора, да имате проблем. Айде, върни назад. Заради краткото разстояние между двата конектора може да се получи нещо много странно. Тук е тия неща са от специална сплавче да предават по-лесно, по-добре електрически сигнали. Обаче, представете си го като вие сте в дискотека и си говорите с някой и изведнъж спира музиката и този някой просто ви изкъщява нещо на ухото. Абсолютно също нещо се получава на кабелите. При кратко разстояние тия LAN карти са направени да излъчват много силен сигнал. И при кратко разстояние този сигнал стига до отсрещния купунг и странното е, че той се удря в тия метални кръчета, ги наречете, на купунга и оттам се едно огледало и се връща наобратно този електрически сигнал по кабела. При което това не се получава на 100%, не се получава абсолютно всеки път, обаче като почне да ви се получава, почвате да трупате загуби по кабела, по простата причина, че вие получавате колизия в един кабел. И тая колизия е много странна. Защото тя не е на практика колизия от други данни, които се предават по мрежата, а от вашите данни, които предавате по мрежата. По принцип, за такива по-къси кабелчета хората използват други видове кабели, обикновено кабел, който е с много жила, т.е. всяко едно
всяка една жичка от тези, айде, къде ми е мишката? Всяка една жичка от тези, вътре не е едножилна, а е с много жила. Сега, зависи от кабел. Продължаваме нататък с физическия слой. Физическия слой би следвало да изглежда някак си е така. Това нещо са снимки на мой рак. На практика вие имате много кабели. Ето и тази страна е тук, се виждат едни бели кабели. Тези бели кабели представляват това, което ви идва от всяко едно работно място. Кабелите до едно нещо, което ние наричаме комуникационен шкаф. В този комуникационен шкаф тия кабели отиват на някакви розетки. Ето ги розетките и тук е така. От тези розетки кабелите ви, вие си пускате едни кабелчета, които наричаме пач кабели. И тия цветните кабелчета тук, по-късите, се използват за да вържете всяка една работна станция до даден свич. Така, на практика това нещо изглежда така отзад в комуникационния шкаф. Това не е най-доброто нареждане тук, но за съжаление така ми го... И след това, това, което виждате тук е наредените кабели. Това са пач кабели. Тези пач кабели не са по 20-30 см, достатъчно да включа от свича и тук до ето и тук е така, или от свича до е тук е така само. Тези пач кабели са достатъчно, достатъчно дълги, че всеки един от 8-те свича, които има в този комуникационен шкаф, да включа всеки един от портовете, за да мога аз да извадя един кабел, да го подменя. Друго това са малко над 1 метър, с цел да не се получава това проблем с огледалния ефект на електросигналите. Така, кабелите по принцип е хубаво да бъдат подредени добре. И има проблем с подредбата, защото в началото аз в предната лекция ви показах едно скъпо, където цялото беше в жълто, някакви висящи жълти кабели и така нататък. Това е огромен ужас, поради простата причина, че в едно такова сървърно ви гарантирам, че никой не знае кой кабел отива и на кой клиент е. Тоест физическата медия в някои случаи изглежда така. Но имаме доста случаи, особено големи примери в България, да кажем на изток от нас, в държавите, които се вижда сървърно, в което вие не знаете кой кабел. Когато нещата са подредени по този начин, вие знаете, че този кабел отива от едно място до друго място и може да видите покрай какво минават тия кабели. Покрай какво минават е изключително важно. Защото стандарта по принцип казва, че на 30 см от слабо токов кабел не трябва да има силно токов кабел. Какво има предвид под силно токов кабел? Ами имаме предвид 220 В или 12 В с висок ток. Т.е. бидете 12 В на над 5 ампера. Причината. Силно токовите кабели, ако започнете с определени девайси да гледате около тях и ще видите, че те на дори един захранващ кабел, да кажем ето това ми захранващ кабел на лаптопа, това ще го правя с малко. Това нещо е тук. Излъчва достатъчно силен сигнал, че да прецака... това беше от мърдането ми на ръка, но... Май, няма да стане по-добре. Да. Добре, няма да бавя много. Така, този кабел излъчва достатъчно силен сигнал, че UTP кабел, който минава покрай него, на практика да получава допълнителни сигнали, които се индуцират вътре в този кабел. Съответно, LAN картата ми от тази страна да получава още един един или още два сигнала, които не са очаквани и това нещо да пречи на трансфера на данни. Сега, с този кабел, тъй като на нас ни е къс, ето пач кабел, на практика най-вероятно от тази розетка, към която съм вързан, до свича, който се намира е там, няма чак толкова голямо разстояние. Това не би следвало да е проблем. Обаче, ако си вземете една луминесцентна лампа, като е уния е там, и пуснем същия този UTP кабел,
покрай луминесцентната лампа. В луминесцентната, особено тия, дето ги продават в България, повечето има едно нещо, което се нарича дросел, което представлява най-просто казано трансформатор. И освен това, самата лампа, самата луминесцентна лампа от реакцията, която се получава за светенето на газа вътре, се получават също едни много интересни електромагнитни излъчвания. И се получава така, че вие, ако прекарате кабела през лампата или до лампата, вероятността да имате мрежа е много. Тоест, ако в този кабел, който използвате, изобщо не е подреден по А или Б стандарта, вероятността да имате мрежа вече наистина почти нулева. Покрай лампа директно. Съответно, ако решите вкъщи да прекарате по тавана кабела и го прекарате точно покрай луминесцентната лампа, не се очудвайте, че пред някаква причина не може да сте мегабит. Когато ви е подредена мрежата, тия неща е тук, вече имате съвсем... Аха, другия порт. Ясно. Добре, така се вижда. Много по-лесно може да разграничите този кабел откъде минава, какво минава покрай него и съответно всичките му пречки. И това има после за атаките си говори. И това е нещо, за да разберете какво се прави. Една фирма, с която работя SoftLayer, ако искате, потърсете за SoftLayer в YouTube и ще видите как е тия му кабеляват един дейта център с много ракове. Тия ракове тук обаче са на практика некомуникационни, с физически машини. Това, което виждате на горе сървърите, това тук са им свичвате, а това надолу са също други сървъри. Така, това нещо е реалността. В повечето офиси в България и не само в България, това е реалността. Имаме едно Linksys рутерче там, което е нашия wireless за офиса. В същия момент го ползваме обикновено и за някакъв switch. В този случай тук това не е wireless, това си е чист switch. Но повечето пъти имаме и хем имаме голям switch, хем имаме и един малък switch wireless и имаме wireless и тия кабели са и така. Сега, тук са малко кабели. Не, разбирайте, тук сигурно няма повече от 40 кабелчета, т.е. възможност за 40 кабела, защото имате 2 по 24, 48 розетки изкарани тук. На практика обаче, като гледаме, имаме не повече от 15 на кабела. Обаче изглеждат все едно са 100 кабела тук. Разбирате ли? Това е безумие. Лошото на тая схема е, че на практика аз тук като долар мога да вкарам един кабел и никой няма да разбере, че съм вкарал кабел тук, разбирате ли? Тук всички си мислят, че това кабел място му е там. По никакъв начин никой няма да заподозре нещо. Друго важно нещо в една такава схема е, че аз мога да извадя един кабел и никой няма да заподозре нищо, докато машината, която стоява за този кабел, не му потрябва на някой примерно след 2 месеца. Ако е нещо, което се ползва много често постоянно, веднага ще усетят, че има проблем, някой ще отиде, ще намери един изваден кабел, ще го ръгне, той даже няма да погледне този кабел на къде отиде, ще го фане един, значи, той е изваден, ще го ръгне. И това обикновено води до едни други проблеми на Layer 2. Тук ли? Да. Кой ще разбери самата? Така, обяснявам го много просто. Принципно е тук е така, както са ти подредени и тия всичките кабели. Аз извадя един и тук и го пусна висящ. Той просто на фона на всички останали, тук нещо не е наред. Веднага се вижда, че не е наред. Другото важно нещо е, ако аз реша да вкарам друг кабел, това означава, че аз трябва да преднаредя всички останали кабели, за да мога да вкарам един кабел. Това е работа за 10 минути. Някакъв половин час, зависи колко. Дали не е някой кабел, дето е най-отдолу е тук и така. Тогава може и половин час да се наложи. Половин час, докато вие слагате този кабел, който ще дойде да ви пита какво правите. Докато от другата ситуация е тук и така, фащам някой кабел, че навивам го на нещичко си, както виждаме тук, както се справя админа, навил ги е, набутал ги е някъде и казал, да, ние имаме мрежа. Тая мрежа обаче има бая проблеми с нея. Така, това UTP кабелите са нещо, което по-често виждаме. Обаче другото нещо, което също много е навлязло, са оптичните кабели. Оптичните кабели, медията, по която се провежда информация, е
да го наречем силикон, защото не е точно силикон, някаква нещо средно е, което ви дава възможност да изпратите светлинен сигнал от едната страна до другата страна. И първите оптични кабели не са го мислили кой знае колко, те просто са казвали, ами не ми пука, аз ще направя тръба, през която мога като светна от едната страна, от другата страна да виждам този светлинен сигнал. Всичко изглежда много хубаво, но на практика това, ако изпратите така светлината, след някакво разстояние, тази светлина се губи. Всички сме наясни, че колкото по-надалече, колкото повече се отдалечиш от тази светлина, сигнала на светлината, която виждате, става все по-слаба и по-слаба. И оптичните кабели са измислени по апгрейдване с времето и са сетили хората, че ако имаме един кабел, който изглежда така, не, като едно правоъгълниче, ще имаме по-малко затихване на светлината, ако не изпращаме светлината направо в това правоъгълниче, ами изпращаме под ъгъл. И вече стандартите дефинират различни ъгли, различни начини за предаване на данни под ъгъл в оптичния кабел. Оптичните кабели са два вида. Single mode и multimode. Multimode е по-ефтиният вариант на оптиката, който ви дава възможност да по-ефтини, защото кабелите са по-лесни за изработка, по-дебели са и ви дава възможност за мисля, че беше до километър да предавате, не, какви километър, 600 метра да предавате информация. Това е multimode оптиката. Single mode оптиката ви позволяваше, мисля, че към 10 км, сега тук може и да лъжа малко, да предавате информация, като имайте преди, че има и по-нови стандарти, едно нещо, дето се нарича Dark Fiber и така нататък, които дават възможност за много по-дълги разстояния. Оптиката на практика вече като медия не е ограничена в скоростта, т.е. докато медния кабел е ограничен в скоростта, т.е. Нека го направим така. В медния кабел вие имате едни амплитуди, които се предават ето така, които... Сега ще ми нарисувам това. Съжалявам за хората, деца онлайн. Така. Това ни е една нормална амплитуда, при което това нещо цифровите устройства го приемат, като от тук до тук не сте имали сигнал, тук имате импулс, след това до тук пак се смята, че нямате импулс, продължавате нататък с още един импулс. Тоест там, където амплитудата е в горната си част, се приема, че това ви е един правоъгълен импулс. Само че това нещо, ако решим да го предаваме по-бързо, амплитудата изведнъж почва да се смалява, т.е. скъсява се разстоянието между първия връх и втория връх и така нататък. И какво се получава? Имаме проблем. Този проблем представлява това, че ние с точно определена скорост може да, максимална скорост може да предаваме по медния кабел и не повече. Докато с светлината можем да изпращаме много бързо импулс и там вече не сме ограничени от самия кабел, а сме ограничени от устройството, което изпраща и устройството, което приема импулсите. Разбирате ли? Тоест това, което може да прочете толкова бързо светлинните сигнали и това, което може да ги изпрати толкова бързо светлинните сигнали. И върху тия устройства се работи от много време и се развиват още нещата. И към момента вече имаме устройства, които съвсем спокойно поддържат 100 гигабита като скорост на една оптика, на едно кабелче. Да? Оптичните влакна дали се влияят от външни фактори е най-точно зададен въпроса. Да, от външни фактори се влияят, но не от електромагнитни каквито и да са. Поради простата причина, как ти кажа, ако опънеш едно въже между блок А и блок Б, ама това е нормално въже, нейлонено въже, да кажем, ти на практика, като имаш гравитационна буря, тази гравитационна буря никога няма да тръгне да удари твоето нейлоново въже. Тя ще търси да удари нещо метално, нещо, което може да провежда ток. Тъй като оптичният кабел на практика не провежда никакви L-сигнали, той няма и никакви метални части в себе си, той не се влияе от нищо метално. Тоест от нищо радиовълни, електромагнитни вълни не се влияе от тези неща. Обаче,
съответно пък оптичния кабел се влияе от нещо много просто. Ако леко зарежеш предпазната му обвивка, се получава така, че ти вкарваш светлина вътре в този кабел. И когато вкарваш светлината, имаш проблем. Защото тя или свети повече, или свети по-малко, или като цяло затихва сигнала заради нея, или сигнала се вкарваш, това се нарича шум в сигнала, защото се появява нова светлина, която се предава. Която даже е фонова светлина, защото не е на пресекулки, ами е фонова. Какво? Прегъването, да, прегъването е друг фактор за оптиката и тук някой ме се подсеща за багера. Ще ви дам един много весел пример. Излизаме с колеги да пушим пред офиса и гледаме на улицата пред нашия офис едни цигани с една резачка режат едно дърво. И в този момент аз гледам дървото и викам, това дърво как ще падне и този кабел как ще падне с това дърво. И си мисля, и този кабел не е ли нашата оптика за нашия офис? В този момент един тръгна към офиса да проверя дали имаме интернет, другия тръгна към циганите да им кажа да спът. Това нещо в България, а и не само в България, е много редовно нещо. Да мина багерчето и да ти прекопа оптиката или да минат циганите с резачката и да ти срежат оптиката. Сега зависи от къде са ви пуснали оптиката. Така. Да, имам предвид, някакво за някакво, някой дойде се реши кабел, оптичният кабел по принцип е вътно, което може да се счупи. Ако може да го счупиш, т.е. при 90 градуса не се предава светлина. Това е. Не, трябва да е под 90 градуса ъгъл, който може да понася. Като вече имате два вида оптичен кабел. Едното е пач кабели. Пач кабели се наричат тия кабели, които свързват... Секунда. Така. Пач кабели се наричат кабели, които свързват един от тия портове с свича, т.е. тези, които са последния един метър. Останалата част от кабела си е кабела. Вътре какво отразява? Ами не отразява нищо на практика. Влакното е така направено, че когато сигнала светлината се удари в ръба, тя веднага се отразява навътре към следващата част. Не е с фолио от външна страна, самия кабел е така направен, че сърцевината му, която е, когато не представи си го като от тия прозрачните пластмасови купчета, да се продават с нещо вътре, изрисувано с лазерче, ти когато прекараш светлина от едната страна и я прекараш под ъгъла, не направо, под ъгъл, тя се отразява там, в стеничката му. Това прозрачно. Не е прозрачно, но в стеничката се отразява и тръгва навътре. От външна страна излиза нещо. Да, излиза. Но на практика се отразява навсякъде в купчето, което имаш. И се използва този феномен, като идеята е, че вече нямаш загуби с светлината да излизат извън кабела, по простата причина, че това има някакво пластмасово гумена изолация. Тази изолация държи светлината вътре в кабел. И когато изолацията се наруши, точно това е външен фактор, проблем на за кабел. Да, материалът е специален, очевидно, за тия оптичните кабели се развиват от 70-те години насам, съответно и много време хората работят с тях. Искам да ви кажа, че върху кабели, които са били на 20 години, сме пускали, които са били направени за 10 мегабита, сме пускали 1 гигабит. Тоест, кабела като кабел се е променил на разстоянието, което може да носи, затихванията, които се получават в светлината, т.е. с какво качество пристига светлината и освен това се е променил ъгъла, с който може да предавате. Т.е. началният ъгъл, който са избрали, се е променил няколко пъти. Да. Оптиките не са винаги по двойки. Тоест, мултимолт оптиката ти е винаги по двойка, защото е мултимолт, защото имаш два кабела там. А синглмолт оптиката ти е сигнал една жичка. Ето, не, лявото тук ти е синглмолт, дясното ти е
мултимод. Просто... Въпросът беше дали предават и приемат едновременно. Дали предават и приемат едновременно? Да, предават и приемат едновременно, като хората са сетили, че може да емулираш. Да приемем, че в UTP-то използваме два чифта. Единия за предаване, другия за приема. В оптиката съответно имаме само един кабел. Обаче с хората се сети, че аз в оптичния кабел мога да предавам в един ъгъл, а да приемам в друг ъгъл. Разбирате ли? При което предаването никога не пречи на приемането, поради проста причина, че те винаги се сети така в кабел. И така са ги направили. Има някои методи за предаване на данни, които ви дават възможност да изпращате успоредно няколко сигнала, т.е. под различни ъгли, и да получавате успоредно по няколко сигнала, при което една оптика на практика става две оптики и по-оптика. Но това са вече други методи за предаване на данните по оптичен кабел. Тоест, медията като оптичен кабел не се променя. Променя се приемника и предавателя. Това е което е най-важното за оптиката да знаете. Така. Ето това бейсбанд е тук. Се нарича основната частота, на която се изпраща информацията по тия кабели. По принцип, оптичните кабели си имат специфични стандарти за това с какъв кабел работите. И освен това, на този кабел какъв ви е приемника и предавателя, който използвате. Филиала Base LHX, примерно, означава, че вие използвате лазер за изпращане на светлинните сигнали от двете страни. SHX, SRL, не ги знам, има доста такива. Просто са различни девайси, които изпращат и приемат информацията. Бейсбанда обаче е един и същ, т.е. частотата за изпращане е един и същ. Това е примерно 1000 или 10 г. или 100 г. Да. Оптичните кабели имат репитери? Да. Ими те представляват активен девайс ново, т.е. захранен този девайс и представлява просто устройството, което по принцип приема сигналите от едната страна, след това ги превръща обратно в електрически сигнал, прочита ги на оптичните сигнали, обръща ги обратно в електрически сигнал и ги предава на друго устройство, което изпраща наново от другата страна на кабела. И такива репитери се използват доста, примерно оптиките, които са под океаните, използват такива репитери. Защото в един момент от времето, все пак този кабел не може да мине 10 000 км. То не е 10, ама да кажем 2-3 хиляди км, пак не може да ги мине без да е прекъснат. Съответно те го прекъсват и имаш девайс, който точно това му е работа да повтори. И съответно пък и се използват тия репитери за друго нещо. Много от вас не знаят, ама оптиките вървят по океани, те също много често се и късат. И те не са късат и така, нали, от само себе си, кита са блъсна в оптиката. Не, на практика едно малко корабче, не е така, да кажем 500-2000 тона, не знам какво значи малко корабче там, пуска котва на грешното място, малко се разбунтува морето, котвата се измества, защото не знаете, котвите се влачат по дъното и стига до кабела, цак, завлачва кабела, дан, няма оптика. В една такава ситуация хората са сетили, ами да, ние като имаме така разцепена оптиката, ние можем на практика да навържим, да пуснем направо нови влакна и да ги вържим към репитера и да не се занимаваме да пускаме цяла оптика на всичките места, целия кабел на ново. Ако беше един цял кабел и той бъде счупен, на практика той трябва да се сплайсне. Това е връзката между едно оптично влакно и друго оптично влакно, се нарича сплайс. При всички кабели, без изключение, срязването на един кабел и правенето на връзка влошават качеството на предаването на информация. Без значение дали това е меден кабел, дали това е оптичен кабел, дали ще го сплайсваш, дали ще го запояваш, дали ще го завиеш, няма абсолютно никакво значение. Прекъснат ли веднъж един кабел, това е проблем. И точно и тук е така, това с розетките също е прекъсване на кабели. И то е също много голям проблем, защото една розетка, ако не я почиствате много дълго време, с много известно време може да се окаже, че като вкарате един кабел вътре, той няма да може да работи.
Или примерно, ако вземете един кабел, дето е висял 2-3 години в мазата и направя без да го почистите, го вкарате в LAN картата си и ми вероятността това да работи е малка, поради простата причина, че за една година вътре е по... и тия металните ще имаме вече наслагвания на прах, на други неща и той просто няма да предава L сигнали. Така. Следващото нещо е auto-negotiation. Аз предния път трябвам да ви говоря за auto-negotiation, като стигнахме там само до обяснихви за че auto-negotiation се използва да предавате някакви определени данни, т.е. поредица от електрически сигнали или в случая с оптичните кабели, оптични сигнали, които от другата страна, като ги прочете устройството, да знае, че вие искате сега да си договаряте скорост или full duplex, half duplex или MDI-MDIX. Сега оптиката няма MDI-MDIX, просто защото кабела или влиза в дупката, или не влиза в дупката. Един е. Докато при UTP-то, все пак ви обясних, че имаме и тия различни стандарти на кабела, което означава, че като имаме различните стандарти, грешно се изразявам. Освен двата стандарта, това, което ви казах, имаме обърнат кабел, т.е. от едната страна с бяло-оранжево-оранжево и да кажем, започваме с бяло-оранжево от тази страна, виждате ли? Обаче от другата страна кабелът ни е точно наобратно, т.е. бяло-оранжево ни се пада и тук и така. Този е кроснат кабел. Не е точно така подреден, но почти, да кажем. Огледалното нещо му казва, че от едната страна като предавател, от другата страна няма кой да го посрещне. И имаме този стандарт, който ни дава възможност на Ethernet девайсите да проверят дали са на прав кабел. Прав кабел означава по единия или по А или по Б стандарт направен кабел, но той да отговаря от едната страна към другата страна. Завъртения кабел, кроснатия кабел е този, който е на от другата страна, жичките на обратно. При MDI-MDIX стандарта едната LAN карта изпраща чек на единия чифт, другата карта тя му отговори на другия чифт и съответно, ако това се получи, отговорите се получат на правилните чифтове, вие сте на прав кабел. Ако не са на правилните чифтове, LAN картата предоговаря през другия чифт изпраща, като проверява дали не е наобратно. Ако е наобратно, вече се разбират с свича или с другата LAN карта, че един ще използва този чифт, другия ще използва другия чифт и вече знаят с какъв кабел се работи и се предават се едно прав кабел. Тоест, пренареждат се жичките вътре в трансмитерите, а не по кабела изобщо. Та, скорост ви казах сега, дуплекса ви обясних предния път, че това е дали може да предавате едновременно или последователно. Тоест, в един момент от времето дали могат и двете устройства на кабела да предават едновременно. Дуплекса го имате и в оптиката, и в медните кабели. Тоест, при оптиката това ви е дали имате това кръстосване там да могат и двата девайса едновременно да си говорят. Half duplex е когато имате само един лъч, при което имате само единия изпраща, другия изчаква, след това другия изпраща, този получава. При UTP-тата това full duplex ви е дали можете да работите с двата чифта или работите само с един чифт. И последното нещо ви е flow control. Flow control е нещо много интересно. Имате ситуация, в която представете си от едната страна на мрежата имате девайс, който може да изпраща с много висока скорост. Много висока скорост за предаване на данни. От другата страна, обаче, да кажем, свича ви, изобщо не може да хендълва това натоварване. Причината, свича ви е много ефтин и няма памет да буферира информацията, която вие му изпращате. При което свича има два варианта. Един е да се откаже да предава информация, защото не може. А втория е да използва flow control механизъм и flow control има два
мисля, не, три flow control механизма на Ethernet. Едното ви беше PAS, другия ви беше едното е PAS, другото е PAUSE, третото не го помня какво беше. Идеята е, че когато свича види, че не може да получава повече информация, само на full duplex линии той може да изпрати по другия чип пакет, в който не е поредност от битове, с които на практика се казва изпълни командата пауза на отсрещния девайс. И отсрещния девайс, това е LAN карта, това е свича, LAN карта, като получи тази поредица от битове, ще знае, че трябва да спре за някакво определено време. Като това пак се дефинира от протокола, колко е това време. И по този начин свича вече може да навакса с каквото е дошло при него и LAN карта продължи да флуди свича с нова информация. След което, като се напълнят на ново буферите, свича отново ще каже спри за малко и това се продължава многократно. Та, auto-negotiation ви е за скорост, за full duplex и flow control е това нещо, което се negotiate, т.е. двете страни се разбират какъв алгоритъм ще използват за flow control. Така. Мони, да, разменят се само тия 4 жички, не се разменя целият кабел. Точно това казах, че не е точно така, както го обяснявам, а тъй като го нямам на слайд, ми е по-лесно да кажа, че е напълно обратен. Ясно? Ясно. Така. Какви атаки имате на физическия слой? Е, тук вече става интересната част. Аз до тук ви обяснявах доста неща, които трябва да, да ви е хрумнало, че това е атака. Сега, една от интересните атаки, която много често се случва в България, да отиде конкурентната фирма е с секачките да на кабела. Атаката е ясна, не? От тук нататък кабела, ако няма. Кофто, че например на един UTP кабел, ако го навързиш на 5-6 места, направиш тя този UTP кабел става unusable, защото има прекалено много загуби. Абсолютно същото нещо важи и за оптиката. Оптиката не я пускат на ново. Ти ако си опуснал 1 км оптика, не искаш да пуснеш на ново. И някой сега, ако отиде и ти среже оптиката, ти няма да пуснеш на ново 1 км в окно, ами ще отидеш и ще сплайснеш двете въкна. Само че, ако шахтите ви са през, да кажем, 100-200 метра и някой отиде на 3-4-5 шахти, срежи кабелите подред и ми вече няма абсолютно никакъв смисъл да сплайсвате. По-добре е направо да извадите нов кабел. Така, другото интересно нещо е, предполагам всеки от вас има от тях микроволна, не говоря за студентски град, но родителите си да кажем, или в квартирата, има микроволна. И има едно много интересно нещо. Микроволновата работи с радиовълни на точно определени частоти. Само дето това нещо, дето генерира тия радиовълни, излъчва много радиовълни и то не ги излъчва само на в едната посока, то излъчва и отстрани около тая микроволнова печка. Повечето, не знам за повечето от вас, но примерно аз в началото се чуех, защо подявате тая микроволнова печка, винаги има само ламарини около нея. Не? Моха да направят пластмаса отвън, къде да тежи малко по-малко. Ламарината се използва, за да направите нещо, което се нарича Faraday кафес. Предполагам, всеки от вас е запознат с концепцията. И идеята е да ограничите до някъде лъченията, които, които така или иначе излизат от магнетрон или магнетрон, или как се нарича това нещо, на микроволновата. Еми, представете сега, че аз си взема една микроволнова и извадя устройството, което генерира тия вълни и вместо да го пускам в микроволновата, го настроя директно към стената, където са вашите кабели. Гарантираме, че нито wireless, нито меден кабел там ще може да мине. Ако има нещо между мен и стената, е възможно и не, да го изпържа, примерно кучето, котката и така нататък, да се заминат заедно с това нещо. Идеята каква е? Ами аз искам без да ви прекъсвам кабела да мога да ви създам достатъчно шум в кабелите,
с външни електромагнитни вълнения, така че кабелите да не могат да предават данни. И като дойде майстора да ги оправя на ланаджията, вие спирате това нещо, защото няма го пускате постоянно. Ще го пускате, ще го правят, но правите черно на съседа, разбирате. Това нещо е много гадна атака, защото на практика тя няма нужда от директен физически достъп. Да, трябва ви да сте по-близо до съответните кабели, но нямате нужда от директен физически достъп до този кабел. Тази атака, в зависимост от силата на излъчвателя, на практика може да пробие и през FTP и SFTP кабели. Имайте го предвид, тия кабели не са защитени от много силно лъчение. Те са защитени до някакво лъчение. И, примерно, ако имате кабел, UTP кабел, който трябва да минава покрай генератор. И тук говорим за електрогенератор, който създава електричество. Това нещо е на практика един двигател, пуснат наобратно. И тези двигатели създават толкова силни електромагнитни вълни, особено тъй представете си електроцентрала, където тия генератори са така, с диаметър, да кажем, 4 метра или 5 метра. Тогава имате проблем, защото как ще прокарате вашите данни покрай тия неща, които генерират толкова много, толкова големи електромагнитни вълни, ами взимате специфични кабели. SFTP-та, които с точно не, може да си купите кабел, който да е с много голяма степен на защита. И тогава вече този кабел, веднъж той е екраниран от всякъде и втори път накрая от двете страни е хубаво заземен. И тук говоря наистина хубаво заземен, а не просто да го вържете към парното, както правят повечето хора. Така, особено не го правете това да си вързвате към парното и да казвате, че е заземено съответното кабелче, поради простата причина, че в момента и ВИК-то и парното минават на пластмасови тръби основно. Съответно, това, че е метална тръбата, последния метър, който вие виждате, по никакъв начин не гарантира, че тази тръба, металната, слиза де-факто до земя, до пръста долу. Така че не им вярвайте, използвайте истинска земя. Следващото нещо, да introduce-нете noise в медията. Това е също нещо, като не да атакувате с микроволновата кабела на съседа, но на практика изисква физически достъп до съответния кабел. Това е при оптичен и при UTP кабел, на практика вие трябва да го да се свържете на този кабел по някакъв начин и да почнете да предавате електрически сигнали и светлинни сигнали, зависимост от типа кабел, при което вие да зашумявате медията. Сега, обаче, ако медията ни не е кабел, ами е wireless, то тогава зашумяването е абсолютно същото като микроволновото. Насочване е там, къде е wireless-а, и до там с wireless. Едно интересно нещо е, повечето хора тук не го знаете, но в България на мрежите са се развили основно по wireless, защото БТК на времето не даваше да се купаят нови канали, да се пускат нови кабели от частници. Съответно, хората си взимаха wireless устройства на свободния обхват и правиха примерно 100 км wireless. 100 км 54 мегабита, перфектно, имаме си 100 км 54 мегабита линк. Да, обаче това са 100 км, в които аз мога да видя къде минава това нещо. Например, от връх Мургаш, да кажем, към Ботевград или от връх Мургаш към София. Само трябва да видя къде е в София, мое крайното устройство. И аз към крайното му устройство, от друг ъгъл, да насоча сигнал право към неговото устройство. Гарантирам ви, че не е нужно да имате много голямо устройство и в момента може с едно малко устройство, дето е така 4 на 4 см и една антенка, която е толкова е така голяма, от да кажем 100 на 200 метра да нацелите един wireless и то wireless никога повече не получи сигнал от другите си 10 км или 20 км, където му е другата част. Тоест, много неприятна атака, която интродюсва шум в медията ви, което пречи, поради просто причина, особено в тия дълги трасета, които са примерно оптиките и дългите трасета на wireless-ите, е много голям проблем да намерите кое предизвиква, кое ви генерира това зашумяване. С wireless-ите специално има даже още едни странни атаки. При по-градска среда, както е тук примерно в София,
където имате много wireless-и и много сгради, има някакви ситуации, в които wireless-а по принцип, за да направите един канал, му трябва пряка видимост на тези, които са uplink-ове wireless-и. И има ситуации, в които нямате пряка видимост. И хората какво правят? Използват, при нас е много готин чуваме панелки, използват един панелен блок и правят така, един wireless изплаща към панелния блок, другия wireless получава под ъгъл от другата страна. И въпреки, че тук може да имате блокове по средата, канала работи перфектно. И аз съм виждал 54 мегабита направен така, брат ми го беше направил даже. И това нещо беше на мисче 7 км. Така че доста добре работи. Това нещо има проблем с зашумяването пак, защото в една така, в един такъв сетъп, имате доста тук блокове или къщи, които могат да ви зашумяват по различен начин. И от тази страна също. И е много по-трудно, отколкото на права линия да хванете къде е проблема. Отразява се в блока. Ползваме блока като огледало. Трябва да е панелен, да, задължително. Не, ако не е панелен, не върши работа. А, добре, тогава ще това панелните блокове има интернет. Ще са има лайнерс. Значи, ви сега, той минава през стените в панелните блокове. Важното обаче, че не, замисли се, че защо в панелен блок ти два етажа по-надолу не хващаш от това лайнерс. Разбираш? Да. Идеята е, че ти имаш пряка видимост от първото устройство до панелката и от панелката до второто устройство. Нямаш нищо по среда. В един панелен блок обаче, ако ти си 2-3 етажа, това са 2-3 плочи. Те не се предават така, там нямаш пряка видимост между плочите. Затова ти имаш wireless, защото той се излъчва с голяма мощност, което някак си работи. Обаче след едно известно време и разстоянието си казва думата. И 7 км през бетонни плочи няма стая работа. Забрави го. Така... Следващото нещо е да препълниш медията. Представете си, че аз се намирам в мрежа, в която все още имаме хъбове и репитери и така нататък. И се получава следното нещо. Аз имам устройство вътре и искам да направя така, че всички останали да не могат да ползват съответната медия. Еми аз мога да почна и да изпращам постоянно един сигнал по жицата. Това нещо най-просто може да направите съпоставката с телефона. Ако двама човека си говорят и трети човек по някакъв начин успее да е в същата връзка, в която тия двамата човека си говорят. И просто третия човек изведнъж реши и после един сигнал. Жицата, тия двамата колкото да се викат, този сигнал, който е достатъчно силен, тия двамата колкото да се викат, няма да се чуват. И точно това е overflow на медията атаката. Тоест, вие може да пуснете сигнал и генерацията на този сигнал е толкова лесна да се направи примерно на медни кабели и на оптични кабели. На оптични кабели всеки от вас е виждал запалка със светодиодче. Маничко там ще прережа, ще го сложа това и това кабел няма да изглежда работещ, постоянно ще свети. И ще се чуете какво става. Това е зашумяване на медията директно физически. На медния кабел вие просто трябва да пуснете да кажем точно определена частота по кабела и това ще работи. Тая частота ви трябва 4 елемента да го направите и батерийка. 4 елемента и батерийка може да ги събере в толкова така и да го вържа към медния кабел на някои от чифтовете. И този чифт да стане unusable. А ако реша, мога да ги вържа и успред, тогава съвсем ще стане, даже нещо ще изгори по пътя най-вероятно. Така, Ethernet адрес в фолджерито, ще ви го обясня след мъничко. Това вече е не... Layer 1 атаките са тия denial of service атаки, които ви обясних. За Layer 2 ще ви обясня след малко, но Ethernet Forgery го запомнете. Сега, има едно нещо, което е пасивно подслушване на физическия слой. Първо, тя ви кажа, че картинката, която виждате с четвърте RG-та е тук, не е за UTP кабел. Това е за модем. Това е дисклеймър. На практика, същата схема, т.е. същия начин на работа работи и за UTP-та. Какво се получава? Вие режете кабела, връзвате го с 4 такива розетки и изведнъж вече вие, даже не ви трябва 4, обикновено ви трябва само 3 и вие вече имате, подслушвате L-сигналите, които минават по този кабел. Това нещо в по-нови времена
се прави по по-лесен начин. Направо се вързваш на Switch-а и Switch-а има една опция обикновено, която се нарича Port Mirroring, и тогава мирървате дейтата, не мирървате L-сигналите. Това ви е подслушване, когато прережете кабела. А имате друг начин. Много от вас се сетя, че на практика при заглобването на кабела не винаги е нужно да срежеш кабела, за да го заглобиш. Можеш, просто е така, седно белите картоф, така да почистите кабела. Абсолютно така се прави. И всяка една от джичките, и после да се вържете към тях, и да ги изолирате. И изведнъж този кабел никога не му се е прекъсвал връзката, обаче вие вече имате достъп да подслушвате информацията директно на жичките. Тези двете са на практика активно подслушване, защото вие имате директен достъп до L-сигналите, които минават по тая жица. Аз мисля, че ви споменах и за side-channel атаки, която говорех за криптирането. И side-channel атака е пасивното подслушване на 10-100 мегабита. На практика 10-100 мегабита са толкова бавни, като частота на предаване на информацията, че е възможно, не само че са бавни, ами са издайнически, защото на практика L-сигналите генерират някакви външни вълни, които може да бъдат усетени. Съответно, вие може да сложите едно устройство, което да е не по-голямо от толкова е така малка кутийка, до един UTP кабел, и тази кутийка да подслушва всички сигнали, L-сигнали, които минават по този кабел. Тоест, без вие да го режете, без да го заглобвате и така нататък, да подслушвате всички тия сигнали. Само че тук забележете, атаката е върху 10-100 мегабита. 10 или 100 на UTP кабел. И тук има един друг трик. Може да атакувате auto-negotiation механизма, при което да направите така, че примерно да зашумите единия чифт или нещо друго, което да прецака auto-negotiation-а, при който той да си каже, а ти знаеш, че на този кабел ние не можем да пуснем 1 гигабит. И да ще пуснем 100 мегабита. И едно от трикчетата, които се прилага тук е, зашумяваш целият кабел, при което LAN-картата и Switch-а си мислят, че нещо се е прекъснало на връзката. Тогава активират на ново auto-negotiation, за да проверят дали могат по друг начин да си, да си говорят. При auto-negotiation вие запушвате един чип и го правите примерно да той да не може да се ползва, съответно той ще види, ами аз не мога пусна гигабит тук и пуска 100 мегабита. След като сте пуснали 100 мегабита, вече пускате и подслушвате на 100 мегабита. Ясно? Затова това е интересна атака, която много рядко се предлага. Не предлага. Много рядко се използва. Много рядко хора, които се срещат да го правят това нещо. Защото това нещо много трудно някой ще се сети да го погледне. Тоест, дали кабела ви изведнъж от 1 гигабит, линка ви изведнъж от 1 гигабит е станал на 100 мегабита, много малко хора ще го погледнат. И това ще има някакси последното нещо, което ще гледат, ако все още не, ако там не се използва този гигабит пълноцелно и не върви супер много информация, на практика това не е кой знае какъв проблем, че от 1 гигабит е станал на 100 мегабита. И тъй като почти никъде няма следене дали порта ви флапва, сменя си постоянно скоростта или пък постоянно дропи за някаква причина, това вие да срежете кабела и в рамките на 10 секунди да го вържете наново с кабелите, които вие сте направили, повечето хора може и да не го забележат. Или пък вие да прекъснете само за една секунда връзката и той да пусне auto-negotiation наново и вие да го свалите на 100 мегабита, също няма да го забележат. И това е горе-долу един-два рефреша на браузъра, кой ще се усети, че нещо има проблем с кабела. И няма, проблема е, че няма мониторинг на тия неща. Тоест, вие дори да се усетите, че има нещо, то ще бъде по случайност, защото няма да бъде директно свързано с тая атака, която се прави по вашия кабел. Съответно, физическата медия е много върнаба. Като започвам с секачката и свършим до тия странни атаки, които са, много върнаба. И в момента ни тая кутийка тук, където сме я сложили, беше за нещо, което преди 4 години беше голямо е толкова е така и можехте, не беше чак толкова лесно да се скрие. В момента аз имам компютърче, което мога да го вържа на UTP, което е толкова
3 см е дълго и е широко 1,5 см и е дебело 7 мм. На него ми трябва само да му закача UTP куплунг и съм готов. Мога да подслушвам, това нещо има wireless на всичкото отгоре, може да ми предава wireless ли, това нещо мога да го сложа на мястото на един USB стик някъде в мрежата и е изключително лесно да се случи. Сега, следващото нещо, което ще ви кажа, не ви съветвам да го правите, но просто ми прави впечатление. Отивам в едно посолство, за да си изкарам виза. И докато чакам женичката да отиде да ми прегледа документите, аз виждам, че нейният монитор отзада има един празен USB слот. Този USB слот е нещо, което не... аз мога да се забия, примерно още една USB флашка. Ако е USB флашка, тя веднага ще я види. Обаче, ако е моят компютър, може да не го види. Интересното е, че на долния USB порт стои, очудващо за мен, нейният private key. На USB забоден. Аз мога да направя нещо по-тъпо, да си направя USB девайс, моето малко компютърче, дето е колкото една USB флашка, да си го включа в нейния USB, да ползвам захранването му, и на моето компютърче да му изкарам два USB порта, в един да забия нейния USB флаш, нейния private key, и с другото да го пусна към компютъра. И всяка една операция, която се случва между private key и компютъра, аз да си я записвам и wireless да си я предавам извън посолството. Гарантирам ви, че wireless щеше да се хваща извън посолството, защото аз хващах техния wireless извън посолството. Така, атаките на физическия слой са нещо, което е много лесно. Аз можех да извадя UTP кабелчето и да направя моето компютърче с два UTP порта и така, пак отзаде, защото компютъра, дето ползват един цял монитор, просто аз ги виждам всички тия неща. И колкото да защитите цялата мрежа, аз ако мога да достъпя вашия кабел, няма никакъв смисъл. Повече да си говорим. Също трябва да ви е наясно, трябва да сте наясно, поне сте чели подобни неща, новини за атакували банка на клон на банка Еди Койси, като просто сложили нещо в единия компютър, на USB-то му го заболи. Колко от вас са влизали в клон на банка? Колко от вас са виждали компютъра, на който работят хората? И колко са имали достъп до това да забудат едно USB или да изкарат UTP-то и да скарат нещо друго на негово място? Защото аз често трябва ходя до банката, поне веднъж два пъти в месеца. И преди тая причина, като седя там, забелязвам разни такива малки неща и просто вътре на човека, нека си искам да го направя вече, да видите, толкова е лесно. Така, някакви въпроси до тук? Да, ако както са били пер, ако една двойка кабели, просто ги не махаме пластмасата от вънка. Изолацията, да. Да, изолацията и докосна те ще се зашумят. Не. На практика това, което се получава, че ти ги даваш на късо, при което самият чифт вече не може да предава информация. Всяко нещо, което той предава, вижда, че той не може да предава заед му е сигнал там. Обаче, проблема на това нещо е, че повечето адаптери нямат много защити от това нещо и може да изгориш целият девайс. Тоест, зашумяването би следвало да бъде като изпращаш същия сигнал, който се предава по този чифт. Но не да го даваш на късо, защото ако го дадеш на късо, единият вариант е да предизвикаш auto-negotiation и просто от двете страни девайсите да ти изключат този чифт и да преминат примерно на по-ниска скорост. А другия вариант е да изгорят. Така че в случая на атака ти не би желал да изгориш девайса от другата страна, поради простата причина, че атаката ти първо трябва да остане незабелязана и второ тия девайс да останат работещи, за да можеш да подслушваш тази информация. Някакси, когато са неработещи, не е удачно. И като ги изгориш веднъж, някой ще провери по кабела какво става. И сори, ама си компрометиран. Да. При auto-negotiation-а може да имаме атака за flow control, при който да караме някаква LAN карта, постоянно да получава пауза. При auto-negotiation-а не. Тоест auto-negotiation-а просто negotiate-ва какъв протокол ще използва, какъв алгоритъм ще използва за паузирането. Обаче, има друга атака, която не съм записал тук, която може, ако ти си main the middle,
можеш постоянно да изпращаш сигнал на отсечното устройство, пазире, спри за малко, не, тежко ми. Да, и той ще се изчака. Проблема на това нещо е, че е много по-скъпо от гледна точка на ресурси да изпращаш това, отколкото просто да му зашумиш кабела. Не, ако това ти е целта, няма смисъл. И плюс това, тази атака е само между две устройства. Съответно, няма много голям импакт. И затова не е описана тук. Така, запомнете интернет адрес в Forger и после ще го обясним, като обяснява интернет адрес. С какво? Ами, с магнит по принцип е възможно да създадеш заглушаване на кабела, но трябва да е определен магнит. Аз не съм запознат тук. Съседния факултет може да отидеш, ще ти обяснят нещата. Не е моята сфера, но знам, че е възможно. Зависи какъв ти е магнита, зависи не къде точно аплайваш съответните магнитни сили. Ама има преди, че с чист магнит, чисто магнитна сила не е като електромагнитната. Не е като радиочастотите, просто по друг начин влияе на кабела. Не съм запознат на какъв точно магнит ти трябва, но знам, че пак е възможно да имаш някакви заглушения около това нещо. Така, други въпросчета? Явно тези два слайда много ви харесаха. Ако убием кабела на лампата, примерно около кабела на интернета, доста добре. Значи ако убием какъвто и да е кабел, около UTP кабел, не оптика, UTP кабел, вероятността е много голяма, той да му намали възможността за предаване на данни, защото ще интродюснеш някакви загуби по L сигналите. И принципно имам един много смешен тест. Купувате си един топ кабел. Един топ кабел идва на едно кашонче. И хората обикновено, не обикновено, грешка, виждал съм някакви хора, които решават да тестват този кабел. Съответно, вадят единия край, този, дето е изкаран отвънка, отварят кашона, вадят другия край, който е това отвътре, кръмпват ги двата и, да кажем, топа има 200 метра кабел. И казват, но той има някакво, пускат, тестват, всичките жици излизат по нормалния тест, пускат го на два компютъра и се оказва, че има някакви загуби по кабела. И казват, този кабел е гаден. Само, че този кабел, трябва да се има преди, че това са 200 метра навитие така. 200 метра навитие така, каквото и да е, на мотките направени така, по този начин се прави по принцип електромагнит и се получава една индукция в цялата тази бобина, която се получава и имате проблем. Така че, на вид кабел не се тества. На вид кабел е така, винаги не звучи. Ти дори самото YouTube писава, ако навиеш, е възможно да го получиш това нещо. Така че, много е весело, примерно едно време много им се смях на кабел джиите, като видите един дълъг кабел и по средата ни те опънали са го по една обтяжка и по средата оставили 4-5-6 намотки. По средата точно е така на една улица и виси, не, точно студентски град беше, между 24 и 13 блок ми се беше. Какво си мислите, че се получава? Това тук първо се получава тая намотка, тип бобина, само не е достатъчно силна, че да направи някакви заглушавания и загуби по кабела. Обаче в същия момент това е място, което светкавиците естествено много ще харесат, защото има достатъчно много насищане на метал на едно място и е така хубаво направен като антенка да го привлича. Имате го предвид това нещо. Други въпроси? Да. Откриването на зашумяването в физическия слой се случва или някъде по-нагоре? Откриването на зашумяването винаги се случва на физическия слой и има девайси, които се занимават точно с това нещо. Тези девайси по принцип изключваш кабел от компютъра и от свича, слагаш от едната страна на кабела едно устройство, от другата страна на кабела това, което измерва и това устройство може да ти каже на кой чифт след колко метра е прекъснат кабела. Какво зашумяване имаш като зашумяване на всеки един чифт и освен това може да ти каже на колко метра предполага от тебе, че започва зашумяването. Тези устройства по принцип хични са евтини. Примерно $400-500 струва един хубав кейбъл тестър, но има такива, които само това спрят. Само ето искам да кажа, че примерно ако имате UTP кабел, който ви е пач кабела за рака,
За метър и половина няма да занимавате левел тест. Просто фащате, хвърляте и взимате нови, обикновено. Обаче при 200-300 метра кабел, и с някои репитър по пътя или още един свич по пътя, се получава, че вие имате някакви по-дълги разстояния на кабели, за които вие не знаете. Например, от тук до една стая там, където е свича, този кабел, който минава от тая банка, той къде минава? Тук отзад, догоре, минава нататък, надолу и влиза в свича. И най-вероятно не влиза в свича, ми излиза на пач панел, от пач панела излиза на свича. Съответно, аз бих искал да знам дали трябва да се кача от тази страна на окачения таван или от другата страна на окачения таван, за да броя по-малко между тавана и окачения таван. Защото не, на вас сигурно не ви се е случило, но аз съм работил такова нещо. И е много неприятно, ако трябва 7-8 или повече метра да лазиш в нечи таван, за да намериш къде е прегризан кабела. В случая на нежовите атаки, рязането на кабела не винаги е от някой човек. Тия, дето имат зъбки, много често режат кабели. Даже едно време в повечето кабелни канали, на всяка една шахта, отваряха регулярно да слагат отрови за пухове. А имаше и други неща. Пуховете много харесваха изолацията на кабелите. Съответно, различни видове кабели се използваха за различни видове градове. В някои градове пуховете харесват този кабел. В други градове – другия. Колкото и смешно да звучи, това е факт от живота. И фирмите измислиха различни видове кабели спрямо и вкуса на пуховете. Какво да направиш? Е, сега минаваме нататък. Това вече е Layer 2 атака. Така, нека сега да отидем на логическия слой, Layer 2 слоя, който ние с адресирането. Бриджовете, както ви казах, те базират своите решения на адреси. Съответно, ситуацията е много проста. Физическия слой ни е ясен, там предаваме само електрически сигнали, светлинни сигнали по физическия слой и радиосигнали. Едно от тия три неща. Обаче, тия сигнали трябва да ги подредим по някакъв начин и този начин в Ethernet се нарича Ethernet Frame. Който Ethernet Frame ви дава, ето това нещо, дето е описано тук долу, ще го обясня всяко едно от тия неща. Първото важно нещо е, че Ethernet ви дава адресиране на Layer 2, което означава, че вие вече нямате електрически сигнали, на Layer 2 вие имате данни, имате битове. И идеята е тия битове да бъдат подредени в някаква рамка, това ви е Ethernet-а, и в тая рамка да имате адреси. Съответно, всеки път, когато предавате данни, да предавате една рамка, в която има забит вашия адрес и обикновено адреса на получателя на вашите данни. Идеята на това нещо е, че тогава, ако мрежата ни е на този етаж само от хъбове и на долния етаж само от хъбове, ако сложим един бридж или свич между тия два етажа, на практика бриджа ще се изгради таблица с адресите, които се намират в този етаж и адресите, които се намират на долния етаж. И само когато трафика е насочен към машина, която не се намира на текущия етаж, трафика ще мине през бриджа и бриджа, като го види, като го получи този трафик, ще го пусне на другия си порт. Сега тук много важно нещо е, че бриджа не е репитър. Той не повтаря електрическите сигнали. Бриджа на практика копира данните, т.е. битовете, които сте получили по кабела, той ги копира на другите портове. При което вече не ви интродюсва допълнителни колизии от другата страна, а той физически ви разцепва медията на отделни медии, които вече нямат възможност да имат колизии. И сега, бриджовете, ви казах, те връзват отделни мрежи, които са били с хъбове, съответно са имали колизии. Само че сега ние вече никъде не ползваме хъбове, ползваме свичове. Съответно, свичовете ни изграждат списък с MAC адреси между всеки един порт, който те имат и отсрещната страна. Дали отсреща имате друг свич, от който ви излизат пакети с различни адреси или само една машина, за свича няма значение. На всеки един порт той си билдва една табличка с тези адреси.
Друго важно нещо е. Етернета ви казва и в тая рамка ви казва какъв ще бъде протокол, който ще се носи. И от тук нататък, аз това ви го обясних предния път, всичко започва във всяка една рамка да пише какво има в него, че в по-вътрешната и така нататък, за да разберете ни какво се носи навътре в този пакет. Също на Layer 2 имате и една защита от грешки. Проблема е, че много често се случва по медията да се получават грешки. И установихме какво може да ги предизвика. Идеята е, че принципно, ако има грешка, Ethernet протокола ви дава възможност да кажете, аха, този фрейм, дето съм го получил, има някакви грешки, ще го дискат на целия и ще изчакам за повторение или ще изпратя информация, че трябва да се повтори този фрейм. Тоест на медията, ако се случи някаква грешка, данните, битовете, които ние предаваме, те може да имат някаква, да не идват в правилния ред, примерно, да може да прочетем source или destination MAC адрес, или да прочетем payload-а вътре, и затова имаме чек, за който ще говорим след мъничко. Освен това имаме едно нещо, което се нарича padding. Когато информацията, която предаваме вътре в тая рамка, не е достатъчна, се получава така, че вие ще пратите ушким празна рамка. Обаче празна рамка, когато предавате електросигнали, няма. Тоест, то не е като да опишете на лище, това ми е рамката, и не да може да предадете това празно лище. Когато предавате тия сигнали, вие трябва да опишете това лище, че има празна рамка. Съответно, ако имаме данни, които запълват само половината от рамката, другата половина, ние трябва да я запълним с празно нещо, т.е. това са нули в компютрите. Съответно, тия нули ние наричаме padding. Това е допълнителните данни, които ние сме предали, за да може да запълним една цяла рамка. Винаги се предават само цели рамки. Освен това, имате едно нещо, което се нарича interframe gap. Това е много досадно нещо, защото трябва много да внимавате вашия производител, от който сте си купили устройството, каква му е политиката за interframe gap-а. И това в документацията, която получите от производителя, няма да го пише. Идеята на това нещо е следната. Всеки Ethernet адаптер, който имате в мрежата, независимо дали това е Ethernet порт на Switch, Ethernet порт на LAN карта, Ethernet порт на Hub, по спецификация трябва да изпраща една рамка от информация и след това да изчаква няколко бита време. Тоест, идеята е, че всяка една LAN карта знае за колко време може да изпрати една брой бита. Примерно да кажем 4 байта, ако трябва да изпратим. Ние знаем за колко време те се изпращат, примерно да кажем 0,9 микросекунди на 100 мегабита. И ако знаем това нещо, ние можем да кажем, аз искам да почакам примерно 2 байта време. 2 байта време е, ако 4 са ми 0,9, това означава, че са ми 0,45 микросекунди, ми е 2 байта време. Изпращаме една рамка по мрежата, по кабела, и след това задължително трябва да изчакам толкова минимално време, за да може от другата страна, ако машината, приемащата страна не е могла поради каквато и да е причина да обработи тази информация, да си поеме въздух, за да може да поеме следващата рамка. Той interframe gap на по примерно сървърните изпълнения, LAN карти и свичовете, които носят много повече информация, примерно гигабит, 10 гигабити нагоре, той interframe gap е изключително малък. Там е 0,096 мисля, микросекунди. Може би ви лъжа за времената, може да и погледнете Wikipedia, стандарта и така нататък. Идеята е да знаете, че всяка една LAN карта изпраща Ethernet frame и почаква малко. И това не е от самата LAN карта, това е от Ethernet протокола. Съответно, същото нещо го имате при wireless-а, при оптиката, при всяко нещо, което използва Ethernet протокол за предаване, за организиране на информацията, която се предава по физическата медия.
Тоест, дори wireless-а ви да изпраща в момента пакети, той винаги ги изпраща на изпращам, чакам мъничко, изпращам, чакам мъничко и така нататък. И последното важно нещо за логическия слой е, че там имате полезен товар. Тоест, данните ви не са като да кажеш една тръба и просто да преливате и да пълните вода от едната страна и тя да изтича от другата страна. Не, на практика данните са ви нацепени на отделни части и е точно все едно имате тръба и вие през нея бутате купчета от лего, примерно. Въпроси няма до тук. Така, и това разцепване е нещо, което се нарича Maximum Transmission Unit и е на максималната големина на един фрейм, който вие можете да предавате. Сега, payload-а е, ето е тая част от Ethernet фрейма. Сега да разгледаме малко повече нещата. По принцип, един фрейм има 1500 байта големина. Обаче, тази разлика варира в зависимост от това какъв протокол вие използвате. Защото Ethernet има разширения. И тия разширения малко увеличават Ethernet фрейма или в случая на Jumbo Frames бая повече. Стандартното ви е по принцип 1500 байта. От тия 1500 байта имате 14 байта запазени за MAC адресите. MAC адресите са Machine Access, Machine Address ли беше, цето забравих. Какво? Media Access. Да. Това е адрес, който с мъничко ще го разгледаме в повече по-широко. Това е адрес, който е за всяка една машина и принципно има специфики в неговото изписване. Имате по два такива. Един, който ви е за сорса и един за дестинацията. Тук е важното нещо, което трябва да разгледаме е дестинацията, защо е първа. Тоест, вижте тук, фрейма ви започва с Destination MAC адрес. Причината на това нещо е, че вие под Destination адреса разбирате свича ви, разбира дали трябва да прехвърли информацията на друг порт. Съответно, абсолютно безмислено е свича първоначално да получава Source MAC адреса. Той на този порт, на който се получава информацията, знае, че оттам идва някъде информацията. Няма нужда да го прочита и след да го скипва и чак след това да отида до Destination адреса. Първото нещо е Destination адреса, за да може веднага свича, базиран на MAC адрес таблицата си, да реши дали този MAC адрес се намира на същия етаж или трябва да се копира информацията към друг порт. И към кой точно порт, съответно. Имате още нещо, което вие е тук, е така, EtherType. Тия два байта е тук, са запазени за да ви описват, 2 байта, това е 4 байта трябва да е. Не, 4 байта беше. Той съм го записал. Да. Добре. 1 байт. 2 байта са, извинявам се. Така, 2 байта, вие Ethernet type. Важното нещо тук ви е, че в тези 2 байта се описва какво се носи вътре, т.е. какво се очаква в payload-а да имат. Идеята на това е, че вие в Ethernet може да носите IP, а може да не носите IP. Може да носите IPX, може да носите някакъв друг протокол. И в Ethernet вие казвате, аз имам Ethernet, имам адресиране, но там нататък важното е вече да, след като имам адресиране на машините, важното е да се разберем какво ще носи от тук нататък, за да знаят машините как да интерпретират информацията, която носи вътре в себе си. Преамбъла и за интерфрейм гапа ви го обясних. Преамбъла е нещо друго. Когато започва комуникация, пък Ethernet контролера трябва да изпрати няколко байта. Обикновено това е поредица от 8 до 12 байта, сега зависи на какво точно е имплементирано, с което каза, аз започвам да ти говоря. Един вид, като дигнеш телефона и кажеш ало, е точно същото нещо, което прави Ethernet контролера, като изпраща тия 12 байта. Това му е преамбъла в началото, преди да започне да предава информация. Тия неща защо са важни? Защото като правите едни сметки, повечето хора казват, аз ще направя сметка за колко пакета в секунда мога да предавам по този кабел и сметката ми за нещо е такова. Което изобщо няма нищо общо с реалността.
Дори теоретичният максимум е по-нисък, защото трябва да се има предвид интерфейн гапа и преамбала при предаването на данни, защото тези данни не тръгват обикновено да се предават на 1500 байта части. Те все пак имат някакви забавения. Тия забавения трябва да се имат предвид и трябва да се смята микросекундите за това нещо. И чак тогава теоретичният максимум ще ви бъде ясен за вашия контролер. Така, въпросчета няма. Добре. Допълнителното нещо е, сега, хората са осъзнали, че ако ти предаваш, примерно, видео, и знаем, че видеото е нещо, което по принцип взема много място на хард диска, чакаме го много време, се сваля от торента и така нататък. Хората се сетили, че има и по-лесен начин. И по 1500 байта, ако предаваме 4 гигабайта филм, ще почакаме малко повече, защото очевидно имаме overhead и този overhead е предаването на Source Destination, MAC адрес, Ethernet Type и CRC чексумата. Ще ви обясня за CRC чексумата с малко. Съответно имаме и друг вариант за предаване на данни, който е с 9000 байта. И payload-а на практика вече става много повече. 9000 минус 64 там... минус колко се падат? 8 14, т.е. имате и тук 14 байта за тази част, това ви е 9000 минус 14, 8986 минус 4, 9882 байта ви остават за, т.е. 8000 ви остават за пейлода, което е вече доста повече. Обаче представете си, че вие не предавате филми по мрежата, а не предавате много малки UTP заявки, които са от порядъка на 60 до 100 байта. То тогава всяка една от вашите заявки ще получи още падинг информация, която ще се равнява на останалата част от Ethernet фрейма. Тогава джъмбо фреймовете само ви пречат, защото вие тогава пък всеки път ще генерирате повече информация, за да може да си изплатите малкото информация. Така че джъмбо фреймовете имат плюс, когато предавате голяма continuous информация, но пък имат огромен минус, когато предавате малка информация. И трябва да го имате предвид това нещо. Така, фреймове в секунда, също познато като packets per second, е нещо, което е чисто теоретично заложено. 150 000 пакета в секунда за 100 мегабита, 1 500 000 за 10 гигабита и 15 милиона за 10 гигабита. Нагоре вече пак се дигат пропорционално. Но това са теоретични лимити. Практически имате доста по-ниски лимити, поради простата причина, че самото устройство може и да не може да хендълне толкова пакети в секунда. Примерно, ако си купувате Switch, едно от важните неща, например, като купувате офисен Switch и кажете, в мен трябва гигабитов Switch. Разликата в гигабитовите Switch-ове, обикновено гледате, те е само в цената. Не? Всичките функционалности изглеждат еднакви. До момента, в който не погледнете малко повече спецификацията и не забележите бройката пакети в секунда. Защото на гигабит може един Switch да ви предава примерно на 150 пакета в секунда, което се равнява на 100 мегабита на практика. И този гигабит нищо не прави. След това ще видите едни такива, които са на от порядъка на 1 500 до 1 800 000 пакета в секунда, което вече е истински гигабит. Съгласяваме се с това нещо до момента, в който не се сетим за нещо друго, което се нарича wire speed. Wire speed е нещо, което казва, че ако вземем един switch, който има 24 порта и той е гигабитов switch, той трябва да поддържа 24 simultaneous гигабитови линка. Тоест всеки един порт да работи на 1 гигабит. Само дето с 1 500 000, 800 000 пакета в секунда ще ги фанете, но друг. Съответно, вече ще отидете на там на други свичове, които вече хендълват примерно 2 милиона, 3 милиона до 5 милиона пакета в секунда. Тогава вече, на практика, можете да постигнете теоретичния максимум на wire speed, нали, да предавате много пакети в секунда на всичките си портове, това е просто причина, че имате повече в запас за предаване.
На практика свичовете предават по няколко начина, аз това няма да го обяснявам, а store and forward, cut and forward и така нататък. Това е зависимост на дали си копирал информацията в буфер и после си я предал, опа, и после си я предал към следващия, или директно предаваш, не, буферираш примерно първите 4 байта и после предаваш всичко, директно го копираш. Има няколко такива механизма и няма нужда да навлизам дълбочина, който искаш ще ги разгледа. Но теоретичният максимум много рядко се стига, да не кажа, че никъде не се стига. Така, CRC-то. А! Секунда. Нямам им сега. Ей, ще почна да идвам с моя си кабел. Атака на физическия слой, да. Сега да ще пълне. Май ще запали. Добре. О, ес! Имаме екран. Така. CRC е нещо, което не, cyclic redundancy check. Това е механизъм, при който вие проверявате данните, като се прави по-битово сравняване. Хващаме първите, избираме си 4 байта от рандъм битове и те не са точно рандъм, по една формулка се избират. Тези битове, с тях правим XOR на всички битове, които получаваме за нашия пакет, т.е. на всичките 1500 байта, битовете им, правим XOR с тия 4 байта. Това, което се получава, не XOR, деление им правим с тия 4 байта, по битово деление обаче, и това, което се получава накрая, трябва да ви се получи една 0000 накрая. И ако имате 0000, сте, се е получило така, че вашия пакет гарантира, че е цял. Тоест, такова число се избира за CRC чек сума, че когато минат през, като мине това число през всичките байтове и се раздели на всеки, 4 байта се разделят на другите 4 байта, които вие си да си чек сумата, накрая ще получите 0000, една кръгва 0. Ако всичко е така, значи пакета, данните, битовете, които сте получили, са останали
непокътнати по медията и са получени по същия начин. Тоест, изпращача, когато ги е изпращал, е сметнал, че това число е достатъчно добро число, така че във вашия случай да може да раздели целият пакет на всеки 4 байта на това число и да получи 0. Така се избира. И ако промените дори един байт, един бит вътре в пакета, в фрейма, това число, като разделяте на него, това ще промени резултата от сметката и накрая ще имате единица някъде по битовете и това ще бъде проблем и веднага ще знаете, че този фрейм не е цял. На практика, то може да е цял, може да има повече битове в него, може да е цял, но да са с различни обърнати битове и така нататък. Което е проблем на медията и съответно вие трябва да повторите отново съответния пакет. Тези чекове обикновено се случват в LAN картите, но има някои ситуации, в които тези чекове се случват направо в операционната система. Очевидно това нещо ви защитава единствено и само от атаки върху физическата медия, т.е. и то не е толкова атаки за това дали сте подменили информацията с някаква друга, а с това дали информацията ви е счупена. Т.е. това не ви защитава от гледна точка на сигурност, а ви защитава само от гледна точка на reliability на вашия линк. Няма нищо общо с сигурността. Така, MAC адресите са едни 48 бита, които са разделени на две части. Първите 24 бита се раздават от IANA по принцип вече. Тук малко няма updated информацията. Тези MAC адреси, всяка една фирма аплайва да си купи адрес space и съответно това се явяват на първите 6 байта, които имате от този MAC адрес. Готиното е, че вие базирано на тия първи 6 байта можете веднага да разберете кой е производител на съответната LAN карта. Освен това, трябва да знаете, че имаме и няколко бита запазени за типа предаване на информация, който ще се случва в една Ethernet мрежа. Едното ви е Global Local, което ви казва дали пакета трябва да се изпраща по всички портове на случая или не. Т.е. Global по всички портове, Local не. Второто ви е Unicast или Broadcast. Т.е. Unicast или Multicast. Като Unicast означава, че този пакет има само една дестинация, т.е. един порт. Трябва да се намери този порт. Съответно, в случай, ако няма нито един порт, на който е намерил този MAC адрес, по принцип може да има свича designated uplink port, порт, на който се изплащат такива пакети, за които той нищо не знае. Другото ви е мултикаст. Ако имате сет на този бит на, мисля, че на 0 е за мултикаст, с нънчко ще го видим, на практика това означава, че този пакет трябва да ви бъде изпратен на всички портове, защото това ви е broadcast към всички портове. Мултикаста може да го настройвате Layer 2 мултикаст, не е Layer 3, не е Internet IP мултикаст. Тук си говорим за Layer 2 мултикаст. Свичовете ви могат да бъдат настроени по такъв начин, че вие да кажете кои портове участват в един мултикаст адрес. Знаете ли какво е мултикаст изобщо да е? Защото май говоря някакви неща. Не знаете, но не. Значи, мултикаст е, Unicast по принцип е point-to-point връзка, т.е. точка А към точка Б и това е. Broadcast е точка А към всичко, което виждаме, а мултикаст е точка А към точка А, Б, С, Д и само тези, които са, само тези, които са казали, че участват в тази мултикаст група. Съответно, всеки един от получателите първоначално трябва да каже, че иска да получава пакети от тая мултикаст група. Специфичните адреси са 0000, което казва, че дестинацията ни, ако е 0000, това се използва обикновено, когато се търси примерно приятел протокол, когато се търси IP адрес,
на някой, който не познаваме. Тоест, изпращам тази информация, обаче не знам към кой точно я изпращам. Съответно, тази информация трябва да се изпрати в, към всички портове, по принцип. Бродкаста е друго нещо, при което вие пак не знаете къде коя ви е дестинацията, обаче обаче искате да отиде тази информация по всички портове. Причината ни, разликата между unknown и broadcast е, че при unknown протокола ви очаква да получи нещо. Протокол, който носите отгоре, очаква да получи нещо наобратно. При broadcast представете си го като радио. Един човек е тук, е така, аз висе и ви говоря, и ви облъчвам с едни неща, и изобщо не ме интересува дали ще ми отговорите, разбирате ли? Така се получава, че аз мога да си говоря, да си говоря, говоря и на мен няма ми пречи. Аз бродкаствам постоянно. И това дали някой ще ми отговори наобратно, в случая на радио, което няма обратна връзка, изобщо няма значение. Това е бродкаст. По принцип, обратната връзка не е нужна. Докато при unknown се очаква, че ще има и някаква обратна връзка. Така, MAC адресите, това тук не знам сигурно е Windows, дето е показано. Ето това е един MAC адрес. Ето от първите 6 байта ние веднага може да разберем кой е производителя. Нищо, че така. Нищо, че тук пише, че това е Intel Gigabit LAN карта. Ако отворим и този адрес е тук и свалим файлчето, дето го има там и прочетем 00216A какво е и ще видим 00216A и горе и тук, Intel Corporation и Intel Corporation, това тук е в Малайзия, бе. Аз знам даже в коя фабрика са направили това нещо. И така ще забележите, че много фирми имат повече от един статус адрес, защото 6 байта за количеството мрежови девайси, които се произвеждат в момента, са изключително малко и бързо превъртат карта на хората. Поред тази причина много фирми имат по 5, 10 и горница стартови адреси и съответно някои от тях се ползват за различни фабрики. Може да бъде в Лондон, може да бъде в Штатите, може да бъде и в Малайзия, както е тук. Ето ви друга LAN карта, това вече тук е на Linux. Ето ни го MAC адреса, пак същия адрес. Гледаме тук 00111D8. Ето пак същото нещо. Тук ни каза, че е ASUSTEC. А, това е в Тайван. Готово. Знаем къде ни е произведена LAN картата. Едно от интересните неща, свързани с това, е, че вие така можете много лесно да си изградите една база данни с какви производители ви се чупят най-често LAN картата. Вместо да записвате всяка една LAN карта, която купувате от примерно от бележката, която са ви дали за LAN картите или от кутийката, най-лесно става, когато ги сложите тия LAN карти и си проверите на всички машини и след това само видите каква е LAN картата, знаете и си запишете тази LAN карта умирала и така нататък. Така, ето тук е малко по-обяснено самия MAC адрес. Последните ви два бита. Първо последния ви казва дали това ви е Global Unique или Local Administered адрес. Това ви казва, че пакета, който вие изпращате, е с адрес, който вие сте, ако е 0, казва, че е Global Unique, т.е. този адрес, с който вие изпращате, е адрес, който ви е даден от доставчика, т.е. от производителя на LAN карта. А другия вариант е вашия адрес да сте го сложили вие сами, т.е. едно време имаше много готини интернет доставчици, които си мислиха, че ако забият, кажат, че само от този MAC адрес може да се получава трафик за това IP, което го наричаме статично да ти забия MAC адреса, само никой няма може да си сменя устройството и да слага друго устройство на този LAN кабел. Само дето сега всички вие със сигурност знаете, че можеш дори на телефона си да отидеш и в някое меню там да си смениш MAC адреса. Даже за различните wireless има, като се конектваш към еди кой си wireless, точно е този MAC адрес да изписва. Ако аз знам, че на обратно телефон винаги се вързва на и това wireless, аз ще си сменя MAC адреса на неговия телефон. Тогава, по принцип, е хубаво, когато се слага така MAC адреса, ако вие си го правите, да
Ако вие копирате друг Global Unique MAC адрес, очевидно пак ще бъде с бит тук 0 за Global Unique. Обаче има и друга ситуация, в която вие искате да създадете уникални MAC адреси, които уникални MAC адреси обаче и вие, и Switch-а, и всички LAN карти да знаят, че е възможно да не са уникални. С което вие казвате, трябва и тук втория ви бит да бъде едно, при което вече девайсите могат да се справят с информация, която идва от мултипъл един същ MAC адрес, но от мултипъл портове. Тогава вече Switch-а може малко повече да мисли върху това къде точно искате да деливърнете този пакет. И с това казвате на всички Switch-ове и на всички администратори в мрежата, че този MAC адрес вие сте го сложили ръчно. Разбирате ли? Вие сте си го избрали ръчно. Така, другия бит ви е очевидно за Unicast или Multicast, съответно Unicast е стандарта, ако Destination MAC адреса ви е 0000 или FFFFF, тук бита е 1, при което означава, че този пакет ще бъде изпратен на всички портове. Имате и специфични Multicast адреси, MAC адреси, само дето тук ги нямам, които са, т.е. вие може да си генерирате сами адрес. Този адрес вие може да го направите да е local administered, т.е. да кажете, че вие сте си го създали, и ако сте дигнали, направили сте така MAC адреса, че ето този бит да ви бъде едно, на практика вие ще кажете на Switch-а не само, че вие сте си създали този MAC адрес, ами ще му кажете, че и трябва да предавате този пакет, този фрейм на всички портове, които участват в същия този адрес. Тоест, как да го обясня по друг начин? Секунда, ето е тук, е така ще изберем. Тук може да си генерирате MAC адрес, който битовете, които ще изберете в първите 8 байта, т.е. байтовете, които ще изберете в първите 8 бита, така да правят, че този бит е тук да ви стане едно. И такъв адрес, после, този адрес го давате на всички машини, които искат да получават този трафик, и те си го добавят, анонсират на Switch-а, че искат да получават този трафик. Съответно, Switch-а си записва и когато получи пакет, фрейм за този MAC адрес, го изпраща на всички портове, които участват, но не на всички портове в Switch-а. Тоест, да кажем, 5 от 24. Нещо такова. Някакви въпроси? Така. Ако си си го записал някъде, можеш. Ако не, по принцип, след като рестартираш LAN картата си, по принцип трябва да ти се налее на ново фърмуера и при наливането ще получиш стария MAC адрес. Старите LAN карти, ама тук разбирайте нещо, което е на повече от 10 години LAN карта, не поддържаха всичките да им сменяш MAC адресите, така им беше забито. Обаче сега новите LAN карти по стандарт трябва да поддържат смяната на MAC адрес. По стандарт. Едно време си купувахме и малко по-скъпа LAN карта, за да може да си сменяме MAC адреса и да се правим на чешити в мрежите. Сега вече не е нужно, сега всеки е чешит, защото може да си купи и най-ефтината LAN карта, може да и сменяш MAC адреса. И като кажем, че това не важи само за LAN карти, важи и за wireless и за LAN карта ви и Fiber, и UTP ви е LAN карта, но wireless-ите са ви очевидно с друг тип устройства. Това важи и за тях. Не е никакъв проблем. Други въпроси? Добре, чакайте сега да видя едно PKP файл, че трябваше да имаме тук някъде. Добре. Wireshark е едно много готино тулче, което се използва за дебъгинг на мрежата по принцип и съответно се използва и за атаки на мрежата. Това, което искам да ви покажа е, че в Wireshark имате възможност да видите какво се случва в Ethernet фрейма, каква информация имате, т.е. за всеки един фрейм, първо колко е голям, след това, кога е пристигнал,
това с тайминга по принцип важи зависимост от това как сте с кепча на трафика. В случая моя кепча на трафик не инклюдва много тайминг информейшн. Кой подред е този фрейм от кепчера ви, от това, което сте кепчернали, и след това протоколи, които има вътре в този Ethernet frame. Значи имаме Ethernet, вътре в този специално имаме и IP протокол, в IP протокол имаме TCP и в TCP-то имаме някакви данни. И това го знаем още от първото нещо. Да погледнем самия Ethernet frame. Тук ни казва, че дестинацията ни е този MAC адрес, и тук директно ни казва, че този MAC адрес е на Dell. Тоест аз вече знам, че destination машината е Dell. Source машината също е била Dell. И тук какво мога да видя? Този уникален ли е или аз съм си го сетнал? Ми уникален е. Дали е уникаст или мултикаст, ми уникаст е. И същото нещо мога да го видя и за Source. И след това нещо, тайпа. Забележете сега, тия неща, дето ги селектваме и тук. Забележете, кой е тук отдолу, това са байтовете, които са, които представляват данните, които аз гледам. Тоест, това, ето това тук, е единия MAC адрес, който ни е source, а това тук ми е destination MAC адрес. След това имам Ethernet type-а. Ето ги е тук, тия 4 байта. Тия 4 байта, в тях специално протокол 0800 ни е Ethernet и IP, затова тук е направил декодното като IP. Надолу нещата няма нужда да ви ги показвам. Идеята беше само да разберете, че можете много лесно да виждате тази информация, която тече по мрежата. Съответно, вашата LAN карта винаги ще получава всички broadcast пакети и всички unknown пакети, защото switch-а ще ги фулди на всички портове. И ако за вашата LAN карта, за вашия порт има записано, че участва в съответната мултикаст група, ще получавате и трафика за всички тия мултикаст групи, в които вие участвате. Това нещо вие можете да го виждате направо на вашия Ethernet порт. Сега, ето е този тул, може да се използва и при мен да ми дава атака, в която аз просто слухтя на съответния порт. Нищо друго не правя, слухтя, т.е. режа кабел или там, заглобвам го там, няма значение как съм стигнал до мен и да ми дава атаката. Важното е, че аз имам достъп до вашите данни. Единственото нещо, което ще правя, е да гледам вашата информация. И ако някой каже, ми това хубаво, това source destination не е кой знае какво, аз тук ще ви покажа нещо друго, което е към... тук ще потърсим HTTP. Секунда. Протоколи. HTTP-та. HTTP-та. Не, това не ми трябва. Не, това е файл. Секунда, сега ще отворим друг файл. Я видим хълмато, дали ще стане. Дали има в него нещо полезно. Не, няма в този. Така, сега не мога да ви покажа HTTP стрим, защото не съм записал такъв, но идеята е, примерно е тук, седял съм по пътя на тая връзка, това, което виждате е текстовата информация на SIP протокола, т.е. един телефон, как се е възвал към някъде на майната си. И това нещо ви дава информация за какво се е случвало в тази SIP връзка. За HTTP, даже айде да го направим това нещо лайв. Айде, ще отворим един сайт. Така, аз тук ще му кажа, само че... Fedora Wireshark. Start Wireshark. Така, към го на wireless-а. Значи...
Защо не си виждам wireless? А. Ами, защото съм на Ethernet, да не, аз съм си изключил wireless, така или иначе. Окей. Step capture. Това, което аз ще направя и търсим тук 5 часа. Така, а не искам това. Така, това, което се случи е, че ето това е заявката от моя браузър. Ето това цялото е заявката от моя браузър. Ето това е нещото, което сървъра ми е отговорил. И, т.е. това цялото ми е отговора на сървъра, след което браузър е направил друга заявка, вече за редиректа. И на редиректа отваряме една страница, в която какво виждаме тук. И виждаме Амстердам, виждаме апартамента, така нататък. Виждаме, ето е текста и тук. Тоест, аз ако имам достъп до вашия кабел и използваме и това просто тул, мога да видя не само ваш трафик, мога да видя точно какво правите и виждате, че е изключително лесно да го направя, да ви видя plain text информацията. Изключително. Така, някакви въпроси? Ще си говорим за Wireshark по-нататък също, така че... Добре, ми щом нямате въпроси, ай си ходим, ще се видим до седмица. Елате на Open Fest, събота и неделя.